vezes a pressão. Значит, ты готовишь за банкет? Но у вас рассчитано мне. Този период, макар и трудни условия, нашия организиран отряд, комбайнерите и хората, които излезнаха с зърното, за кратко време успяха да се справят с отговорната задача, която беше поставена пред колектива на ПЦСБ. Ние произведохме в Инфиницка 559 тона, 458 килограма, реализирани в среден добив за десеника 539 килограма. В това число на пивоварен завод град Плевен е предадено 3600-633 килограма зърно. Пшеница е произведена на 1395 тона, 350 килограма. На зърнени храни Дебово е предадено 414 тона зърно. На зърнени храни град Бяла 243 тона и 700 килограма. В склада е вкарано 257 тона. Входна веса има 198 тона. И при това положение в Четиреце Рибено е реализирано среден добив 548 килограма на бункерно тегло Пшеница. С този добив ще стане ясно утре, именно се стане в Общинско народен съвет град Никопол. И предполагам, че Четиреце Рибено се нареди на едно от първите места, ако не на първо место, в Никополската община. Аз искам да изкажа специална благодарност от името на ръководство на ТТСК Виданова, на колектива от 4 човека комбайнери и специално така уважение и поздрав към колектива на ДКП град Никопол, които за няколко дни извозиха 1000 тона зърно държавата. И тази неблагоприятна година ние в Виданово, благодарение на хората, които изложили зърното, благодарение на хората, които обработили зърното на подстопката, така на усилени на труд на нашите комбайнери, ние можем да разделим, какво показва нито грам. Какво показва това? Това показва, че нашия колектив може да се справя с много отговорни задачи, много бързо, за кратко време. Това прави според нас, според мен, лично така прави така чест на този колектив, че може да извършва много отговорни задачи на кратко време. Ние не се съмняваме и през предстоящи кампании, че нашия колектив с
все организации, все договоренности, которые стоят перед тях, как истинский стопанин на това производство, ние сме успели да преберем предстоящата ни култура 1250 декара на слънчогрепица, царевица, която предстои, да извършим лесената на подготовката на площите за лесената кампания, за засилени лесеници в България. Съседи няколко думи, бих още един път да поздравя колектива и да пожелая много здраве на вас и на вашите семейства и много успехи през 1971. Позволете ми ваше мое име да изразя задоволството, той не може да се прави така, да ви кажете на банкети, да се едно съдиране и така, да се вземе работа. Вие знаете, че ние правихме открива на жътата и не направо сме я правили. Никои хора не критикува да се вижте, те откриват, неща закриват, които и работници не имат. Но аз пази казвам, най-важното, което е да осигурим хляба на хората, това го свършваме с чест и спокойство. Аз не давам да ме хори казвам, но всичките плаката, които получихме, ние сме доволни, да ръководим сме доволни, а смятам, че ние сме доволни, да ръководим сме доволни, да не става просто е много добър. И най-важното ние хляба го осигурихме. Нали, този труд, който го ходихте, несъмнение е ваш. Ние с нашите бомбозерите, не ходи с нашите указания, но жътвата на общо ниво е задоволителна. За тази тежка година ние на време се бяхме заложени и беше така, да се кажем, че годината беше много разпиляване. Нали, то допустимите граници имаше, не че не има. И сега приорам, тъкато време, като постигне славната на линия. Но, сравнително добре, аз и напредих, събиране на съветарите, не казах, че едно от